Моля, затворете очите сега. Тази медитация е да станеш канал за повдигане на честотите, на вибрациите на другите и на цялата планета. Тоест, ние да бъдем светлината и вдъхновението за другите през ерата на Водолея. Това е простичка медитация, работа върху себе си, за превръщането ни в канал, за тази нова енергия на ерата на Водолея. Ние всички сме човешки същества на тази планета, направени по подобие на Господ. И ние можем да издърпаме вселенска енергия, с която да докоснем сърцата на другите. Да докоснем сърцата си един на друг. И колкото и недостатъци да имаме, ние пак можем да протегнем ръце един към друг и да си помогнем. Колкото и несъвършени да са човешките същества, ние всички имаме съзнание, awareness. И ние всички усещаме, че има едно безкрайно нещо, което ни е създало. Една безкрайна, мощна сила, която се грижи за всички ни. Поканата тук за всеки един от нас на тази планета е да докоснем сърцата си един на друг. Да докоснем сърцата на тези, които имат нужда. Моля, седнете в easy pose с кръстосани крака на земята. Кръстосайте и пръстите на двете ръчички. Захванете двете ръчички така с пръстчетата ви и сложете ръцете точно пред диафрагмата. Дланите сочат тялото, очите са затворени и оставете ръцете там. Това е много релаксирана позиция. Спокойно, хармонично, бавно свързване един с друг. Свързване с нашия Създател и свързване с всяко същество на тази планета. Дълбоко, дълго вдишване и издишване. Съзнателно дишане. Понякога по времето на тази медитация дишането може да стане така малко плитко, но се опитайте да го направите дълбоко, дълго. Чрез тази медитация получете насоки, съвети от Бог, чрез праната, която сега минава през нас и за която сме съзнателно осъзнати. Менталният фокус, ума ще бъде насочен върху това. Много от нас носим в себе си чувството за вина. Аз не казвам, че ще се освободите от него сега, но можете да го приемете
И дори да кажете на себе си: аз съм най-лошия човек, най-отвратителния, но сега аз съм най-добрия, аз съм най-добрата, защото Господ ме направи да тека с Неговата енергия. Каквото и да съм, аз съм най-доброто, което Господ можа да направи. Аз съм направена по Негово подобие. И сега, миличко, започни да разширяваш себе си към твоето Radiant Body, блестящото тяло. И визуализирай как тези 30 трилиона микроселс, микроклетки танцуват с теб във Вселената. Танцувай с тях. Покани ги да докоснат сърцето ти. Покани ги да докоснат сърцата на всички, които сега се нуждаят от помощ. Оттам нататък е ръката на Божественото, не е твоята. Бъди каналът за тази интелигентна любов. Бъди каналът за тази мощна енергия да потече през теб и да достигне до всички, които сега се нуждаят от помощ. Пътешествай дълбоко, още по-дълбоко. Изследвай тази медитация. Усети, че докато ти вървиш, работиш с отворени очи, ти не си ограничена в това тяло. Ти не си ограничен в физическото си тяло. Ти си безкрайна, безкраен, огромна. Ти си свързана с всичко, което е. Позволи на Божествената сила на любовта да бъде в тялото ти сега. Да те носи през разстоянията, дистанцията на съдбата ти и да ти даде това, от което се нуждаеш. Сега се смекчи. Успокой се. Успокой се. Дезинтегрирай се от тези 30 трилиона клетки и нека магнетичното поле да те движи през силата на планетата и на звездите. Концентрирай се на гръбначния ти стълб. Визуализирай го като една туба от светлина от основата на гръбначния стълб до основата на главата. Сега започни да сияеш. Излъчи светлината. Очите ти са затворени. Ти си балансирана, успокоена. Ти си в пълна хармония. Какво виждаш вътре в себе си? Какво виждаш в своето вътрешно око? Третото ти око. Това е, което има значение.
Позволи на електромагнитното ти поле да се увеличи и да се разшири. Нека Вселената да бъде твоето докосване. Нека всеки, с който се срещнеш, усети любовта и светлината, която си. Нека безкрайността бъде нашия водач. Нека светлината бъде нашият учител и лечител. Разшири сега твоето Radiant Body. Разшири твоето блестящо тяло. Оголеми се, стани огромна, мощна, силна. Виж как стъпваш в силата си. Ти си светлина, ти си любов. И нищо и никой не може да вземе тази истина от теб. Това, което е твое, е твое. Всичко друго няма значение. Ние всички дойдохме да работим върху себе си и да си помагаме, да се благославяме, да отваряме сърцата на всички същества на тази приказна планета. Благодаря ти, че си тук.